Здравей, България! Ще има ли сезон 2 още записи? Питам се, защото в четвъртък бяхме подготвени да се появи нещо доста повече в петък от записа просто на заседанието на Националния съвет. Вчера Асен Василев при участието си при Лора Крумова в отговор на един от въпросите каза нещо от рода, ще отговоря като излязат и още или другата като, част като от записите. А и Радостин Василев изглежда наистина вече категорично като човек, който се подготвя по-добре. Може би от другите. Не знам какво мислите. Да ви представим Евгений Кънев, Жоро Куртев, Асен Генов. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Сезон 2. Да, кажете какво гледаме и в продължението какво очакваме. Ами вижте, значи за мен е много тъжно, че някой от задкулисно прави дневен ред на държавата и ние се занимаваме на седмица да обсъждаме. Забележете, противоконституционно деяние. Това е противоконституционно деяние. Ние също спрямо даваме хляб за следващите такива мероприятия, нон-стоп да действа в нашата политика. И това е най-тъжното, защото на практика това е една нормална ситуация за мен в много малкото демократични партии в България, защото представете си такова обсъждане, примерно да има в Възраждане, да кажем. Нали, звучи абсурдно. Или да кажем в ДПС или така нататък. Тоест нищо притеснително в този запис не виждате. За мен нищо притеснително няма. Имаше някои естествено изхвърляния, които са плод на неопитността на някои хората, които участват вътре в тези обсъждания. И не виждам защо трябва да се променя формулата за правителство, както вече се дава заявки. Защо? Нали, до вчера също с идеята беше на практика обявена още в предния понеделник да се постигнат национални цели. Кое всъщност в момента променя нещата, че трябва да се разсъждаваме дали ще имаме правителство или не? Война на интерпретациите има и прочита на едни. Да, това е дискусия, много остра дискусия, как се стига до трудното решение за управление с ГЕРБ. Други казват, ама тук имаме държавна измяна, тук имаме съгласуване, не е ми одобряване на назначения от чужди посолства, което засяга суверенитета. Ако искате след малко ще коментирам. Това, да. Или сега, или след малко, както решите. Понеже предпочитам за сезон 2. Да. С записите, така че да. Добре. Фишека гръмна. Сега вече щетите, които са нанесени, са ясни. Едно правителство, което да се случи, както казахте преди малко, не се случи. Тъжното в цялата история е, че всички анализатори, всички политици смислени говорят, че трябва да има правителство и че компромис трябва да бъде намерен, независимо на каква цена. Аз не вярвам, че нещата ще продължат по същия начин, по който до сега са се случили, но политиците трябва внимателно да прочитат устните ни и да им кажем ясно, направете това правителство най-сетне, защото безвластието, което се случва в момента, това също, което виждаме с тези абсолютно, и аз бих казал, незаконно пуснати записи в публичното пространство, са факт на това, че държавата не съществува стабилно. Тоест, ние нямаме институциите, които да регулират процесите. Виждате факта, че ДАНС се обажда на пусналия записите в деня му предлага охрана, след като ДАНС по принцип не охранява личности. Тя охранява стратегически обекти. Тоест това не е в нейният мандат. Смятате ли, че чухме всички записи обаче? Възможно ли е да има и други? Защото да, първоначалните очаквания на промяната бяха за по... И с участието на службите всъщност говореха те за това направени записи. Вчера се оказа, чухте сигурно Борислав Сарафов пък твърди за частно звено за външно наблюдение. Не знам дали могат да се свържат двете неща, но съзнанието ни вече работи и на такива обора. Очевидно КГБ-ските похвати не са се тръгнали от много службите. Очевидно, че трябва да има промяна структурна и принципна в работата на тези служби, за да си вършат работата, не да си използват за политически цели. Според мен записи има и повече, има и други. Вероятно има и някакви снимки, които се държат на определени места. Фактът, че службите, виждате колко бързо се задействаха по някакъв начин спрямо пусналите записи, означава, че информацията вече е където трябва, както казваме ние на наш жаргон. Но тук е мястото на политиците да спрат това нещо много ясно и категорично. И като че ли единственият начин е те да поемат отговорността, за която са избрани. Защото хората казаха, искаме правителство, даваме на тези партии най-много гласове в парламента и те трябва да се разберат. По един или по друг начин. Господин Генов. В тази ситуация, откъдето да погледнем, няма никой не прави правилния ход.
От една страна, господин Василев, Радостин Василев, той със сигурност дължи отговор на въпроса защо ги е записал, след като изрично това не е било част от формата на срещата. От самия той пред мен го каза, нали, че формат е бил по Zoom и след това аз си направих усилието да проверя с организаторите. Не е бил разрешен записа. Тоест, той с едно устройство, вероятно до неговия таблет или компютър, е записал през цялото време. Първа грешка. Втора грешка. Господин Петков излезе и каза предварително, дори мисля, че цитира конкретни фрази, които ще бъдат пуснати. Хвърли една голяма бомба за българския Watergate и така нататък. 10 часа записи. Простото правило на политическия пиар е never complain, never explain. Не се обяснявай и нали, не се оплаквай. Той предварително създаде съспенса, че ние очакваме нещо бомбастично. И господин Василев... на парламентарните групи от партийните офиси, мисля, че беше. И да, и господин Василев ни го сервира. Втората грешка. Третата грешка, сякаш нашите политици не се учат от собствената ни история. От онази фраза на хранете журналистите, през изтеклите миналата година, ако не греша, те не бяха изтекли, погрешно бродкастнати, погрешно, как се казва, наживо публикувани заседанието на парламентарната група на Демократична България до този случай, включително и всички сюжети около Борисов и неговите разговори от туалетната в спалнята му, в офиса му и къде ли не, нали? Нашите политици просто не се учат на простото правило, че личното пространство, тяхното е много стеснено. И историческия контекст, глобалния, също не се учим и от това в Унгария през 2006-та, да не сбъркам годината, Дурчени, след като произнася на закрит форум партийна реч, произнася фразата «Излъгахме хората». Това довежда до дълги протести, много силни, мощни протести в Унгария. Неговата партия, той напуска, неговата партия напуска властта, идва Орбан. Ние от всякъде нашите, нали, избраници стъпват на криво. По съдържанието, според вас, изреченията, които се изведоха пред скоба, посолствата, това, което беше малко цитирах. Това беше целта на записите, да се отделят определени неща и да почна с тях да се занимаваме на седмица. Одобряват ли чужди посолства, т.е. предаден ли е, има ли държавна измяна, на предаден ли е суверенитета и чистката, като че ли имат най-сериозен ефект. Да, двете неща са хванати като най-скандални и като най- така да се каже, компрометиращи. Вижте, първо, никой не трябва да се забравя контекста, в който се случат тези неща. Ние говорим за демократична дискусия, в която лидерите се опитват да убедят Националния съвет, или как се казва техния орган, не съм сигурен, така е, да гласуват по определена посока. И въпреки че тези неща, които те изнесоха с имена, данни, факти и така нататък, които не трябваше по принцип да се правят по този начин, с един глас е минало гласуването. С един глас Националния съвет, един глас в там тясното ръководно тяло, не знам как се казва. В полза на подкрепата за такова. Естествено, че в момента, да, точно така, в полза на това да се прави правителство. Иначе реално се променят на практика всъщност, както иска ГЕРБ, нали, нови, по нов начин да се случва правителството, най-вероятно, ако се прави ново гласуване, няма да мине, няма да има правителство. Така, сега да се върна на темата за посолствата. Значи, това, което се спекулира в случая, е, че ние сме една неутрална, независеща от никой, чужди се разбира в България, в доминантната медийна парадигма, чужди са НАТО и Европейски съюз. Това е чужд. Ние за Русия, като чужда, никога не говорим в България. Това е много важно да се каже. А също това, което хората не знаят, най-вероятно, е, че самите закони за службите има специални членове, в които се казва, че всъщност ние работим заедно съвместно с партньорските служби от Европейски съюз и НАТО. И в закона за военното разузнаване го има това, и в закона за ДАНС го има това нещо. Тоест, съвсем нормално е, когато се излъчват хора, които трябва да влъчат доверие, за да може да се обменя информация. Поради листата на доверие, апропо, ние не сме в Шенген. Това хората не го знаят. Но ние не сме в Шенген, защото ни няма доверие, защото сме пробита система и изтича информация. По тая причина няма как лицето, което представлява службата, да не може да бъде съгласувано с най-важните партньорски служби, които се представляват от посолствата в България. Това очаквате ли да се чуе, или щетата е щета, защото е въпрос на прочит и защото малко хора ще изслушат 5 часа запис, за да видят какъв е контекста. Ако се спекулира, ако хората можеха, те не могат, защото нямат такова време и желание най-вероятно слушат 5 часа, нали ще видят всъщност много други неща, които на практика определят много ясно линията и колко рискована ситуация се намират те като партия, за да вземат такова решение, въпреки че се осъзнават загубите. Но за да има правителство в България, и аз като представител на бизнеса в случая,
искаме наистина да има правителство, което да движи проблемите на България. Не можем постоянно с скандали, с поръчки, с слухове, с записи. Реално проваляме цялата държава и нищо не може да се случва в нея. Независимо от прочита, очаквате ли ГЕРБ да стоят вече по-легитимно като искания да не минат просто само с една Мария Габриел, а да получат повече, т.е. да има корекция в тяхна полза, с така стеклите съобстоятелства? Те всъщност даже казват на едно място, че ГЕРБ не са им най-големия противник. Не мисля, че имаш някакво от нещо такова в запис. Което се ползва допълнително, за да го извисва той, който го казва. Проблема е, според мен, точно в това, че двете формации, първия и втория, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, влезнаха в изборите с... Едно време използвахме стандартния израз, жаргонния трик. И те влезнаха с трика, че никога между тях няма да видим каквото и да било. Но в последствие очевидно обстоятелствата ги притиснаха и те признаха, че е необходимо по-добре за България да има редовно правителство, отколкото да продължим тази ситуация, в която президента ни управлява. И когато сам застанеш на тази плоскост, вече е много трудно да следеш от нея, без да загубиш по някакъв начин част от интегритета си. И именно това предполага ние да чуем, обяснява, не предполага, но обяснява това, което чухме, нали, за маркетинговия подход и така нататък. Твърдение, което по своята същност е вярно, защото наистина единственият проблем не е Борисов персонално и ГЕРБ, единственият проблем на България. Да, аз също бих карал там и ДПС, и БСП, и Възраждане, но те фокусираха върху това. Те изолираха възможността, нали, ние като дойдем, нали, ако станем първи или втори, ако от нас зависи, ние ще търсим приемливия компромис без това да нарушава нашата... Сега ще наложили сериозна корекция. За да има размразяване и за да имаме... Защото почва да тече от 5 часа нататък, започва да тече времето. Ситуацията е много тегава. Тя почва да тече от сега, защото нека не забравяме, че в 5 часа номинираният за министър-председател трябва да вземе папката. Тоест, не може един да я вземе. Не може един да я вземе и да фали на друга да каже вие сте. Но, тоест, тогава трябва да се разбрали. Това е... Тогава трябва да се разбрали поне за министър-председателя. Да. Това е едното нещо. Но ситуацията е изключително тежка, тъй като почнем отгоре, двете партии ясно заявиха, че се мразят и не се харесват. И това е брак по сметка, ако се случи. Но много е тежко състоянието на самите избиратели, с хората, които аз говоря от двете партии. Имам изключително много гневни хора от това, което се случва. Гневни точно заради това, което и Асен каза преди малко, че имаше прекалено наливане на масло в тезата «Ние няма да сме с тях, каквото ще да става». Значи в политиката never say never. Нали? Никога не казва и никога, защото тя всъщност компромиса основното перо в политиката, основният инструмент, който политиците валута. Трябва да използват, да, валута. Не казвам лъжата, казвам компромиса. Компромиса означава ти да си държавник, да виждаш проблемите, както и колегата каза, на бизнеса, на образованието, на здравеопазването, цялата палитра, на службите, не на последно място бих казал, и оттам нататък да вървиш ръка за ръка с някакви реформи да се случат. Добре, тогава въпросът е хората на какво са по-симпатизантите, на какво са по-адосани? На говоренето преди или на действията сега? И в зависимост от отговора на този въпрос, какво очаквате? Очаквате ли наистина размразяване при нови условия? Или е възможно, както написа Десислава Атанасова, вратата е и там? Както каза Бойко Борисов, най-честният вариант в момента в тази ситуация са изборите. Какво се промени всъщност от тогава, освен че се прие закона за съдебната власт или там промени в него, които позволяват ВСС да се промени гласуването. ГЕРБ ще ви кажа, чухме как искат да правят избори с тяхно МВР. Аз пък ви казвам, ви пък докато не мина закона, деца казвате как те плътното, ритнахте кросното. Тоест, докато ви беше страх от Гешев, сте много кооперативни, искате да правите правителство. Вече Гешев, нали, босъклати стола, вече сте окей. Нали, искате нова власт. Кое е по-важно за България? Да има план, да има вече реално правителство, което е договорено и след 9 месеца те ще бъдат реално с министър-председател, който ще сменя също своите хора и ще и пак ще управляват. Или сега за 2-3 министъра повече, нали, ще сме готови да катурни всичко. Въпросът с чистката и технологията, по която се обяснява, че в рамките на 2 седмици отстъпване на длъжност трябва законно, незаконно да се махнат много хора, включително шефове на дирекции. Доколко е подмяна, базирайки се на броя депутати, които има ПП, и амбициозната им цел да махнат и хората на ГЕРБ, които пък са
Ами след това ще стане най-вероятно обратното. Значи кога не се е случвало това? Не кога се случва, кога не се е случвало това? Всяка нова власт идва със своята администрация. Това са порядките в България. Дори сегашната, власт, служебната власт, две години, прави промени. Да, две години сменя хора. Юрешарски на времето сменяше на ГЕРБ хората. ГЕРБ хората на ПСП хората. Иначе има записи нон-стоп. Тази логика всички правят така. Тя мисля, че порочна е. Трябва да избягваме. Всички правят така. Не означава, че всички правят правилно. Да, и нали, всяка една власт наистина идва с някаква форма на мека или по-твърда чистка. Но от друга страна, директори на дирекции, независимо в кое ведомство, шефове на служби, аз по-скоро в моите идеалистични представи за света си представям, че това нещо става на основата на някакви професионални умения, така наречената меритокрация. И в този ред на мисли, да, наистина, част от условията по влизането в Шенген е именно думичките, които се използвате, именно съгласуване и координация на общи политики, действия, свързани с охраната на границите, оттам и службите, защото границите в голяма степен са обвързани с разузнаване, контраразузнаване и прочее, финансово разузнаване. Но по този начин ти да го заявиш това нещо, рискуваш именно да вкараш грешен контекст в разговора. Не на нас, никой не ни диктува, изключая може би руското и съветското едно време посолства, но и да, ние сме в партньорски отношения, което означава, че ние все пак съгласуваме и координираме както приемливи ли са лицата или не, така и политиките, които смятаме да прокарваме в рамките на Европейския съюз, в рамките на НАТО и евентуално в рамките на Шенген. Но отново тези постове те би трябвало да се вземат на база качества, професионални умения, конкурс някакъв, ако закона предполага, така че да няма никакви съмнения. Или изслушване, процедура, от която политиците ни бягват. Изслушване в парламента. Жоро казва, нали, за назначенията на служебния кабинет и на Радев на посланици. Десетки посланици се назначават. Външната комисия в предходния парламент отказа да ги извика да ги изслуша. Окей, това не е тяхно задължение, но това е тяхно право. Да видим една наистина тежка процедура по изслушване, при която кандидата да докаже или да не докаже своите качества за дадения пост. Това искаме да видим като политика. Всичко това, тези възможностите за този прочит, които записа дава, очаквате ли да се използват за по-така резки движения? Делян Добрев дава една формула, която е всички без възраждане и без продължаваме промяната. Възможно ли е да стигнем до трети мандат? Може да не е по формулата на Делян Добрев, а по вариант Б, който беше на Борисов. С БСП и с ДПС. В екстремна ситуация, каквато е тази, екстремистите най-много говорят във всичките нива на партиите, в ляво и в дясно. Така че е изключително важно тези да бъдат чути като най-крайни варианти и да се концентрираме върху центъра, защото балансът е там. Балансът е на големия компромис и за мен ситуацията от тук нататък... Центъра е какво? Размразяване на... Центъра означава размразяване на много спешно размразяване на разговорите. Аз съм убеден, че много политици се спали тия дни и тия нощи, защото центъра означава, че и двете страни от тук нататък трябва да се почувстват ощипани, трябва да се дръпнат малко назад. И да има отстъпки и от двете страни. Очевидно, нещата няма да продължат както бяха до сега. Голям ли е международният скандал? Тези клюки за мъжа на Мария Габриел и това, че той е на ключови позиции в Брюксел, прочита на нейната биография по начина, по който чухме, преразказа на разговора с Урсула фон дер Лайн, доколко ще ни постави в ситуация никой да не ни напише как беше един мейл или един SMS да не прати, или няма такава опасност. Значи, от една страна, това наистина, аз всъщност го намирам като единственото скандал в целия запис. От моята гледна точка. Просто защото не може по този начин да се споменават имена на допълнителни разговори при такава голяма аудитория, си допусти идеята, че няма да изтече това като информация. Това се случва и преди, но... Тоест всичко е вярно за Мария Габриел и вярно. Начинът, по който се третира нейния съпруг в случая, е обяснено. А проблема е, че се изрича, така ли? Най-вероятно, всъщност, ако не беше Мария Габриел, нямаше въобще да стигне до разговор за тип коалиция или съвместно управление. И тя е наистина спойката и гаранта за това да се случи. Това е, мисля, че и трябва да е ясно на всички. Защото е външната връзка на ГЕРБ, както... Да, защото тя дава гаранция за това, че курсът, който се предприят за реформи, няма просто да бъде променен след 2-3 дни, като изтече следващия запис. Нали? Това е всъщност най-важното цялата история и трябва на всички да е ясно, че всякакви други варианти на правителството са или абсурдни, невъзможни,
или на практика всъщност те ще бъдат също неустойчиви, тъй като Европа ще не затвори вратата. Ясно е, че има само двама-трима политика в България, които могат да си говорят по този начин с топ европейските политици. И а това... сега като компенсация или като изплащане на щета, Габриел трябва ли да получи първите 9 месеца тя или това... Ами освен като че оня ден е дала папката и сега отиде отново като представител пък на втората. Ако... Аз мисля, че е абсурд да има някакви граници в България. Ние по границите успяваме доста да ги разгърнеме. Аз мисля, че България не става смешна с това, което сега слушва. Ние вече така от насякъде в Европа има усещането, че България клатещото се кръча на столчето, наречено Европейския съюз. И наистина целите, които трябва много рязко да си поставим, да докажем, че не сме тези, за които ни смятат. Единственият начин да го направим е максимално бързо да влезем в пълна интеграция на всички нива в Европейския съюз, за да можем да бъдем наистина пълноправен член. Това е Шенген, това е еврозоната, за да станем наравно с всичките страни членки и да може нашия глас да бъде чут. Това, за съжаление, в такава политическа ситуация, като в момента и този непрекъснат двугодишен преход избори до избори, няма как да се случи. Няколко думи. Ако имате реплика по това, ако не, аз искам... Не, аз само се замислям, че това също е поредната българска продължаваща във времето и пространството грешка. Политиката на малките имена. Нали, разказа на господин Петков за това как курсувам извън, аз си викам, тя ми вика, той ми казва, нали, он ми казва. Това не е негов частен случай. Борисов е, може би, един от най-ярките примери на политиката на малките. Началниците, да, както казваше той. Да, началниците или нали, буквално Ангела така, Емануел Еди, как си? Там действията с 200, само, така, обаче, че... само Путин винаги е президента Путин. Не е Вова, нали, не е Владимир, Влад. Нали, той винаги е президента Путин в устата на нашите политици. За президента исках да питам. Той беше доста атакуван през последните дни и през съмнение за участието на службите, които са под неговата шапка, и през действията си. Бави ли, забързва ли, кога бави? Съмнението, че тогава, когато бяха стигнали до консенсус, изведнъж... когато се счупи доверието, изведнъж тогава реши да дава мандата. Има ли основания, има ли логика всъщност той да спъва наистина формирането? Аз бих казал, че ако той наистина много иска бюджет и това трябва да иска редовен кабинет, аз иска редовен кабинет, трябваше на деня, когато обявиха правителство, че те има, това беше понеделник, точно преди една седмица, трябваше още същите ден и следващия ден да подаде втория мандат. Нямаше нужда да се чака, нали, една седмица, за да се правят тези скандали. А тече ли процес, според вас, на създаване на политически проект на президента, който ще стане видим през местните избори? Бургаският кмет в записа беше споменат с прогноза, че ще се явява като независим, един от успешните кметове на ГЕРБ. Но, и се подчертава, че президента, ако правилно преразказвам, пришива се към президента при следващото си участие в местните избори. Тече ли такъв процес? Или това също е било начин да се убеждават за взимане на решения вътре помежду си в ПП? Аз мисля, че президентската логика, нека да кажем, ако има такъв политически проект възможен, започва много правилно, защото истината е в местните структури. Когато ти имаш много силно местно представителство на местните нива, ти ще успяваш да градиш пирамидата нагоре в национален план. От тази гледна точка, със сигурност, всички трябва да са много внимателни на местните избори, как ще гласуваме и кой кандидат, кой ще бъде, на коя политическа партия, на коя платформа, кой обединява, кой разединява. Но определено, ако се върна само една крачка назад, аз съм съгласен с колегата, че президентът много иска бюджет, но не иска правителство редовно да изпълнява този бюджет. Бюджетът е ключовият инструмент на държавата и с него ние залагаме всичките тези реформи, за които си говорим. Те без бюджет не се случват. Президента, ако го върнем обратно в контекста на това, което се случва и мандатите, има една устойчива тенденция и тя сякаш подчертава и доказва тезата, че той не иска да има редовно правителство и това е третия мандат. По правило, задължително до сега, той връчва само и единствено на БСП, която не винаги е била трета политическа сила, обаче била е четвърта и пета и той им е давал мандата, независимо от това, че в един от случаите, примерно, се говореше, че реален шанс за трети мандат реализация имаха Демократична България. Сега също аз бих заложил дори на това, че отново ще го даде, ако се стигне до трети мандат на БСП, с много висок коефициент. Един подвъпрос в записа при анализа на Асен Василев има една прогноза, че в следващите между 18 и 24 месеца у нас превеж ще вземат проруските
сили, най-общо казано, обобщени. Това кореспондира ли с негова съвсем официална прогноза тук в това студио, че при Съюз, той тогава казваше коалиция между ГЕРБ и ПП, Възраждане я изстрелват като първа политическа сила? Не, това са спекулации, но че е истина, че се помпа постоянно Възраждане по всякакъв начин през националните медии, говоря не само частни, говоря за държавни, най-вече държавни медии, също това е факт. Виждаме, че имат специални предавания. Аз не знам друга партия да си има предаване в национален ефир, който всеки ден се върти. Нали? Въпросът нон-стоп. Е ПП и ГЕРБ с взаимодействието си сбъдват ли прогнозата на Асен Василев, че ще изстрелят Възраждане като първи? На практика всъщност, ако виждате как се управлява държавата и че течове от информация на проруски партии, нали, няма, виждате кой управлява държавата на практика всъщност. Когато се залови руски шпиони в България, ще разбера, че България е независима страна от Русия. Момента... На Гешев не разчитате ли? Ами не, аз говоря за активен на държавна работа. На държавна работа. Ако някой път бъде заловен някой на държавна работа, политик, висок администратор, нали, тогава ще каже, абе да, ние сме реално една независима натовска държава. Съгласни ли сте? Възраждане печат ли от всичко това? Възраждане най-много бих спечели, ако няма правителството, защото ако погледам на последните избори, парчетата избиратели, които Възраждане дръпнаха към себе си, не са лумпените, а са хора разочаровани, хора, които искат интелигентни, дори с висше образование, които искат нещо да се случи. Но руската ръка не си е тръгнала още от нашата политика и от нашата икономика изобщо. И ние го виждаме в последните дни. Виждаме, например, на около 9 май какво се случи в други европейски столици и видяхме в България какво се случи. В някои столици замеряха с боя посланиците. Тук имаше шпали от полиция. Не? Да, и затова ние даваме пък примера обратния, че национализма се изразява в това да ходим и да замеряме европейските институции с боя. Да. Това не е конструктивен дебат. Вижте как се пази съветския паметник, извинявайте. Как се пази Европарламент. Пак има боя и по него. Да, днеска, да. Демонтаж има надпис днес. Нощем, въпреки охраната, а не денем благодарение на охраната. Да. Господин Генов, това възраждане... плашило ли е 18-24 месеца руснаците ни превземат, много грубо го преразказвам? Не, или е риск реален, който... Че има усилие да бъде компрометирана и разклата на геополитическа ориентация на България, това е очевидно на всички, но за Възраждане според мен проблема е в това, че политиците трябва да... Тези, които искат да му опонират, трябва да спра да се борят с него като горят портрет на Аятолаха, примерно. А реално, мисля, че отново ти го каза това нещо, за това, че е много по-голяма палитрата от проблеми, които очакваме от тях да решат, а не само и единствено нещо, върху което са се фокусирали, името на главния прокурор, да речем. И в този ред на мисли, ако, нали, политиците започнат да представят избраниците, кандидатите за министри и за министър-председател, започнат да представят и да предлагат решение на тези много голям спектър от проблеми, които обществото ни има и пред които е изправено, тогава естествено те ще се насочат и към страховете и разочарованията на електората на Възраждане и може би някои от тях дори ще проумеят или ще приемат, ще си върнат вярата в това, че единствената възможна реална алтернатива за България, това е европейското бъдеще, а не азиатско или нещо подобно. Много ви благодарим. Асен Генов, Георги Куртев, Евгений Кънев, наши гости с техния анализ. Благодарим ви. Благодарим. Другите теми.